българка. И силна майка мене е родила. С хубости, блага обилна е родината ми мила. Аз съм българче, обичам нашите планини зелени. Българин да се наричам, първа радост е за мен. Аз съм българче свободно, в край свободен аз живея. Всичко българско и родно, любя тача и милея. Аз съм българче и разна, ни велики в славно време. Син съм на земята и храна, син съм на юнашко племе. Бяла спредната каштанка, две роти отпред, тук майчина милка седи най-напред. Тук по реките стари, не веднъж сега, тук весели другари, скачат и се свят. Къщи стеваки, тът свитен мил, и за царските палати на чите сведил. Какво си родино се питам? На мама добрата ръка, поляна където да тичам и бистрата малка река. Нали се усмивката светла на татко с дългия ден? Или пък приказка детска, която се татко четен? Не знае какво си родино, но ти изгряваш всеки мой ден. Аз знам, че небето ти синьо завинаги грее в мен. Имам хубава родина, тя е слънчева градина, с широки равнини и високи планини. И в планинските горички тичат весели сърнички, между буките зелени родят пъргави елени. Пролет дойде ли тогава, всяко клонче разцъфтява, вятър листите люлее, славен гората пее. Аз обичам и полето, и горите и небето, мила си ми татковина, моя българска родина. Няма обочи в плевето, ясно, толкова лято, нивите озелени светят, сягаш чисто злато. А отгоре в небето, трепти,
Скъпите народи, стари, стари времена, дали Кирил и Методий, златни букви писмена, те ни дали светлината, пазили ни от беда, пишат с тях и днес децата, българи ни свобода. С техните букви всеки ден ние пишем и четем книжки български чудесни, с приказки и родни песни. Слава вам, творци велики на славянското писмо, вие очите ни разкрихте за наука и добро. Славим, славим паметта ви, братя посветители на славянските народи, първите учители. Имената ви свещени, векове покриват с чест. Ние всичките славяни, с песни ще ви славим днес. Богом на тетрадки сини, с Богом книги. Раз, два, три. Чантата ми ден е пълна само с песни и игри. От минута ни хладна стая, от гласове и бди. Дойде наученото гарая, започват да следи. След дни ще идат край морето, ще издигнат стан, а други дружно по полето, екипния Балкан. А що не е се отворено, златнеца ни събере основно. Бодри заградени, ще учим по-добре. Като
И всички казват браво, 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 браво. И всички казват браво, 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 браво. Мили деца, днес дойде и този вълнуващ за всички ни ден, деня, в който вие ще получите своите удостоверения за завършен първи клас. Но преди това ще раздадем грамотите и златните медали на децата, които участваха в финалното национално състезание, организирано от Съюза на българските начални учители. Сега можете пак в редички да излезете от сцената, за да си получите удостоверенията и преди това грамотите и медалите на децата от последното финално състезание. Александра Йорданова Станчева. Сравнения. Може да си направим една снимка. Следващата кръста е за Белослава Владимирова Тодорова. Следващата кръста е за Георги Иво Филчев. Константин Янислав Стойков. Следващата грамота за Моника Петрова. Грамота за Самуил Василов Василов. Грамота и за Стефан Ангелов Костадинов. И започваме с удостоверенията. Отново пазва чадрец, всяко дете ще си получи своето удостоверение. Ще получите по един медал, деца, на който пише победител, защото за нас госпожа Минева, вие всички сте победители, защото много се трудихте през тази учебна година и всички заслужавате медали. А след това и по една книжка вашите родители са приготвени като подарък, която ще си попълните, прочетете през лятото. Ще получите и книжки за допълнителен прочит, пожелание. Ние се говорихме препоръчително книжки за през лятото, списа се и удостоверението. Започваме с Александра Йорданова Станчева. Още един медал. Следващото удостоверение за Белослава Владимирова Тодорова. Удостоверение за завършен първи клас на Виктория Йорданова Станчева.
Дамян Янков Петров. Димитър Цветанов Найденов. Елена Василева Васов. Иван Димитров. Удостоверение на Ивана Людмилова Радан. Изабела Цветомирова Боян. Иван Ангелова Парго. Йоанна Стефанова Стоян. Удостоверение на Константин Янислав Стойков. Ливия Мирославова Никола. Магдалена Драганова Кънева. Максимилиан Петров Стойков. Мартин Георгиев Джайнов. Мартин Кирил Димитров. Михаил Георгиев Богданов. Моника Петрова Първан.
за Тихомир Ангелов. Никола Анатолий Кръстев. Рая Бориславова Борисова. Самуил Василов Василов. Стефан Ангелов. Узор Божидар Владимир. Филип Евтимир Цветков. Сега могат всички дечица да дойдат, пак да се подредим, така както преди малко бяхме подредени, да си направим една обща снимка с суверените. Елате пак в две единички да се подредим, както преди малко бяхме подредени. Целият клас си направим една обща снимка. Има дали така да се върти. Колко това не са? Снимки. Не. Вие раздадохте ли вече свидетелство? Започваме да се Снимате! Добре. Здравейте, милички деца! Добър ден, госпожо Колева! При нас днес по случай завършването е дошъл лично кмета на район Върбица, господин Костадинов. И да покажем какво сме научили, колко много знаем, колко много сме се трудили през цялата учебна година и ще продължаваме така да трупаме знания и какви големи отличници сме, нали? Да. Добре. Ще ставам ли една вестичка да поздрави с Хайде, песничката за буквичките. С коя песничка? Песничка за буквичките. Хайде да танцуваме! Буквички роди познати, азбука стройно конце. Сложиха двамата братя, моите малки ръце. Сложиха двамата братя, моите малки ръце.
зоопарк. Да четете книжки и най-вече да слушате мамите. Сега една снимка с подаръците. Така да се вижда всички, обърнете се напред. Готови ли сте? Мили деца, ние също с госпожа Минева ви пожелаваме хубаво лято. Забавлявайте се, почивайте си, не забравяйте да четете, както каза и госпожа Колева. Днес ще се видим отново в новата класна стая. Благодарим и на вас, родители, за вниманието, за съдействието, за помощта, която ни оказвате през цялата учебна година. И, както казахме с песента "Браво на децата", нека да кажем браво и на вашите родители. Те бяха до вас, помагаха ви, подкрепяха ви и много ви обичат. Обичаме ви и ние. Благодарим.